Здравейте хора, аз съм малко маняк, снимам с Noxa Gaming BG. Ние днес ще снимаме в CS 1.6 хакове. Ти джедай колко беше? Джедай 3. Да. Сега си го изтеглих. Ето го. Добре, Тос как ще му убива, педарас долен? Ти ба смутаното оръжие. Ще си игра на тела. Най пък в моя хак не работи най-много това. Тази После пушка е. да се добавя в Viber, какво ще кажеш? Че нямам никакви приятели, само един. Ще се добавим после. Супер бе. Да, сега ги изкъртих вече аз. Да пусна ли лаухак? Ако искаш, човек, бъдно, 4, Пусна глас. 4, 2. Не ми мръднете от пръста, ей, курви. Гледай го този пък. Не ми мръднете от пръста просто. Има ли някой там? Тук не ми е работил хака, бе. What the fuck? Кой е? Окей. Ей. Ти с пилешки го наби, бе. Патка го набих, че нямам друга. Къде са тези, бе? Сега ще кажа. Изчакай ме, бе. Не са там горе. Те са. Килата бейби умря в тъшака и лапа ми. У нас работа с пикнята. Де си, бе? Аре, мри! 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 Не можах да го убия, бе. То смръсен ми. То се такъв. Ай. Ешко ли? Еко. Ешко, да. Там както се пише. Linux Gaming пише се хака. Ей, за теб. Добре, бе! Гей смотън! Типа, следвай мене, бе, човек! Ти не чуеш ли make backup? Make backup! 100 пъти го повтаряме той. Аз влезнах едно, да знаеш. Много сме малко. Много са малко, да. Точно. Сега ще изкъртя. Сега идва ярд, човек, идва ярд. Аре, де. Аз ти Добре, чакаля след- хубавичко тука. Ей! Ти какво направи, бе? Джедай има вирус, нали? А? Дел знам, не е мой проблем. Стана ми интересно. Ей, сега ще стане по-интересно. След този рунд мисля да свърши снимането.
Дам ривер. Ей! Аз мисля това да е. Ти? Окей. И чао!